този епизод ще си поговорим за така наречените конници на Апокалипсиса. Името си е малко страшничко, но след като ги разгледаме, сами ще се убедите, че те наистина са доста апокалиптични. А вие, ако смятате съдържанието на тази серия от видеа за полезни и интересни, се абонирайте за канала. И така, кой ги нарича конници на Апокалипсиса? Това е професор Джон Готман. Той изследва стотици двойки доброволци, които допринасят за неговите виждания и заключения и са изключително ценни за запазването на баланса в междуличностните отношения. Говорим за фактори, които са в състояние да разрушат всяка една връзка. Мисля, че ще се съгласим, че едно от най-трудните неща в интерперсоналните взаимоотношения е общуването. Бих казала даже, че това си е цяло изкуство, защото всички ние знаем много добре как не искаме да се отнасят с нас. За сметка на това, по-трудно ни е да обясним как бихме искали да се отнасят. Истината е обаче, че когато някой се обърне към нас през ненасилствената комуникация или по емоционално правилен начин, ние сме му признателни и се чувстваме благодарни, че се е съобразил с емоциите и чувствата, които преживяваме в дадения момент. Затова казвам, че общуването си е цяло изкуство. Овладее ли го човек, успява да контролира мисълта, думите, езика, емоциите си. Като цяло, успява да владее характера си и да променя характеровите си особености. Тук ще отворя една скоба. Факт е, че темпераментът ни е детерминиран, т.е. предопределен, още от нашето рождение, защото зависи от подвижността на нервните ни процеси и той не може да бъде променян, но характерът ни със сигурност може да се променя. Има обаче една подробност и тя е, че трябва да осъзнаем, че имаме нужда от промяна. Затварям скобата и продължаваме с конниците на Апокалипсиса. И така, първият конник е критиката. Ако искате да имате добри взаимоотношения, избягвайте да сочите с пръст и да критикувате. Например, тази вечер пак закъсня. Не си спазваш обещанията. Пълен егоист си. Мислиш само за себе си. Ето една ситуация и една сериозна, стабилна критика. Или друга ситуация. Снощи отново си оставил дневната в пълен безпорядък. Прекаляваш. Не се научи да поддържаш чистота. И така нататък, можем да дадем за пример безброй много ситуации. Какво можем да направим вместо да критикуваме? Вместо критика можем да отправим една справедлива забележка или пък да помолим. Например, в първата ситуация. Обеща ми, че ще се прибереш за вечеря в 7:30. Вече е 8:30. Притесних се да не би да ти се е случило нещо неприятно. Това звучи по различен начин, нали? Или другата ситуация. Моля те, би ли се постарал вечер, преди да легнеш, да подредиш дневната? Сутрин ставам преди теб и имам нужда, като стана, да си изпия кафето в подредена дневна. Ще се съгласите, че и вторият вариант звучи различно. Просто липсва критиката. А критиката води до гняв, води до издигане на съпротиви и до липса на желание за комуникация. След една такава остра реплика, като отново закъсня, нямаш никакво чувство на отговорност, атмосферата в дома или между комуникиращите е нарушена и вечерта безвъзвратно унищожена. Една излишна реплика, а често пъти е достатъчна и една бегла гримаса
на презрение или отвращение, която е незабележима за страничния наблюдател, може да предизвика ускоряване на сърдечния ритъм на човека, към когото са отправени, и пулсът му галопира с 110 удара в минута. Какво се е случило? Емоционалният мозък навлиза в състояние на тревога и потиска способността на когнитивния мозък да разсъждава разумно и трезво. Вторият конник на Готман, който е много жесток и опасен, е презрението. Тук влиза сарказмът, иронията, подигравките, но най-силно влияние в междуличностните взаимоотношения оказва презрението. То обхваща най-скритите изрази на обида, като например: поведението ти е неуместно, или о, горкият човечец, или бедничката ми, такава си глупачка, или ставаш смешен, престани. Често можем да изразим презрение дори само с експресията на лицето си, само с изражението на лицето си, или очите, които многозначително се стрелкат нагоре в отговор на това, което някой е казал, или пресвиваме очи и разтегляме в една лека ехидна усмивчица устните си. Тези сигнали, които идват от партньора или от човека, с когото общуваме, независимо кой е той, правят практически невъзможна добрата комуникация. Третият конник е контратаката. Единият партньор атакува, другият контратакува. И отново, единият казва една реплика, другият се стреми да каже по-силна реплика, за да го нарани. И така много дълго продължава. Истината обаче е, че при една контратака няма победители. И двамата са изгубили битката, и двамата излизат от бойното поле ранени. И последният конник е пълното, още наречено емоционално отстъпление. То се случва след продължителни критики, след продължителни атаки, контратаки. Настъпва отчуждение между конфликтуващите и единият от действащите лица напуска емоционално бойното поле. Другият търси контакт, но този, който се е оттеглил, в отговор изразява само и единствено мълчание. Другият отново търси контакт, този, който е напуснал, само и единствено мълчи. Тук вече, в тази фаза на конфликта, може да се стигне до физическо насилие. Физическото насилие отчасти е и опит да се възстанови връзката с другия, да бъде чут, да се усети болката му. Но, каквото и да е, емоционалното отстъпление не е добър начин за справяне с конфликтите. Това са конниците на Апокалипсиса, или, както стана вече ясно, това са 4 типа поведение, които разрушават всяка една връзка. Много често осъзнаваме, че те не са начините за разрешаване на конфликти и че чрез тях няма да получим това, което желаем от една връзка, но въпреки това, когато сме на бойното поле на афективните сражения, за съжаление, ги правим свои безполезни съюзници, които не само, че не ни помагат, но напротив, те ни вредят. Това беше всичко в този епизод. Бъдете здрави и до скоро!